дно! Аша! Ето ме! Ето ме! Един момент само. Да си поема дъх. По повод 100 годишния юбилей на Дисни, създателите на едни от най-успешните и емблематични анимации за всички времена, сред които и Замръзналото кралство, ни готвят нов свят, ново приключение и нова героиня, която обещава да бъде още по-вдъхновяваща и обичана. От 24 ноември по родните киноекрани можете да гледате филма «Желание», който ни отвежда в невероятното кралство Розас, където всички мечти се сбъдват. Там ни очаква 17-годишната Аша. Неуморим оптимист с остър ум, която в момент на отчаяние отправя горещо желание към небесата, а на нейния апел отговаря космическа сила, малка топка от неизчерпаема енергия, наречена звезда. Заедно те ще се изправят срещу страховити врагове, за да опазят кралството и да докажат, че когато човек изпълнен с кураж се свърже с магията на звездите, могат да се случат чудеса. О, поредното ти вълшебство! Не бях аз! Моля? Във филма чуваме въздействащия глас на Кирана, която влиза в ролята на Аша. И тя ми отговори. От дете всъщност съм искала да озвучавам нещо. И тази мечта се сбъдна в момента. И се надявам да съм се справила достатъчно добре, така че да успея да извадя нейната същност на повърхността. И да съм хванала спецификите от нейния характер и да съм ги пресъздала на български. Анимацията се казва «Желание», значи можем да кажем, че твоето желание се сбъдна. Аз имам много, не е само едно, но едно от тях се сбъдна, да, точно така е. Също се надявам, защото аз не съм го чула на този етап в крайния му вариант и всъщност ще бъде точно толкова изненада за мен, колкото и за публиката да го чуе в крайния му завършен вид. Съвсем скоро зрителите ще имат възможност да видят анимацията по родните киноекрани. И ако до сега не са забелязали, аз смея да кажа, че според мен ти чисто визуално много приличаш на твоята героиня. Оприличаваш ли се с нея? Много бих, защото тя е много жива, не изобщо инертна. Тя иска да прави неща. Има мечти, които следва и когато не е съгласна с нещо, не се страхува да каже не. И да поеме в обратната посока, дори когато е сама. В това си вярване, просто следва своя вътрешен компас и инстинкт и чувството си за справедливост, което смятам, че е много важно и трябва да го правим. И бих казала, че това винаги в мен също е било много силно и съм правила това, което смятам, че е правилно и справедливо. И нямам само лунички. Много се радвам, че имам шанса да озвучам точно нея. Въпреки че в бъдеще много бих си пожелала също да озвучавам някой злодей. В анимацията успяваме да чуем героинята и да пее. Всъщност, какво мислиш за музиката в проекта? Това е нещото, което всъщност ми е най-любимо в целия филм. А още когато започнаха да ми изпращат песните, за да ги разучавам, си спомням, че просто написах, абе това са много хубави песни. И бях много изненадана, защото очаквах, нали, че ще бъдат добри, че ще имат някаква идея, че ще са чудесно написани, нали, на много високо ниво и много качествено. Но аз си ги слушах в колата, докато си карах, не само защото трябваше да ги уча, а от удоволствие. Силно се надявам на всички да им харесат толкова, колкото и на мен. Тази година Дисни празнува 100 години. Връщайки те назад във времето, кои са анимациите, които са най-близо до теб и с които си израснала, така да кажем? Една от най-първите анимации, която всъщност съм гледала и не е толкова известна, е Котки аристократки или The Aristocats. Си спомням, че имах в къщи, беше преведена от немски на български. Беше нещо, е такова много странно. И песничките вътре бяха на немски. Тогава още не говорех немски. Но това е едно от филмчетата, които най-много съм гледала. И всъщност мисля, че оттам се запалих да слушам джаз музика, защото тя в последствие до ден днешен присъства много така проминентно в моя плейлист, когато си слушам някакви неща. И друго, което много по-късно открих, защото едно време не можеше да гледаме всичко, което има. Нали, имахме касетки и имаш определен брой касетки в къщи, а другите трябва да си ги вземеш от видеотеката, беше Мулан. Нали, в анимирания му вариант. Мулан ми беше също много-много любим филм. И още бих казала, че това е един, заедно с Котка аристократки и Мулан, са двата ми любими Дисни филма. Какъв е урока? Каква е полуката, която децата ще научат, гледайки новия филм «Желание»? Според мен това, което аз разбирам е, че не трябва да чакаш някой да ти сбъдне желанието, а сам трябва да се бориш за това да си го сбъднеш.
и сам трябва да вървиш тази посока, независимо дали това е твърде амбициозно и дори не ти се вярва, че ще се сбъдне, опитай се. Нищо не ти пречи. И сам работи за своите мечти, защото няма кой друг да ти ги сбъдне. И в този ред на мисли, кое е най-голямото желание на Кирана от тук насетне? Да правя това, което правя в момента. Да имам тази възможност, да имам този шанс и хората, които са ми близки и са около мен, да са добре. Аз започнах това и ще го довърша. Желавам днес. Желание. Какво криеш? О, нищо. Край на мак. И никой. Какво става тук? Добре, дами. Понесете се на крилете на песента.